За козгъв банан, чувала ли си? Харесваш като че си, нали? Да, го направя много чаленджа. Да. Свичо Прасков. Здравейте, хора! Давай, искам да направиш същото и да правя аз. Хей-хей! Хубаво, чакай да пляскам. Не, как ли плясках така, бе? Хей, здравейте, хора, аз съм Пояна Сопанджиева и днес ще се... Давай нататък, че. Не ставам за за тази работа. Днес ще правим Twin Telepathy Challenge с сладолед. Ice Cream Sunday се нарича тези готините работи. Тоест, избираме си купичка, сладолед, плодове, добавки, сиропчета, глупости. И накрая, и всичко е хубаво, няма гадни неща, обаче... За награда, който има естествено повече точки, не повече, по-малко точки. Има 5 рунда и който има по-малко точки, ще си сложи накрая наградата върху страхотния му сладолед. Наградата е лютив сос. На всичкото отгоре с вкус на пиле. Или за пиле, не знам как да го обясня. Да, благодаря. Правилата ни са много простички. Ще играем камък, ножица, хартия и ще видим кой ще познава първи. В смисъл, който загуби, се затваря очите и другия избира. Ако при нас съм загубила, позная да види който цели каквото другия е избрал. Той получава точката и избира и за себе си, и за другия, какво да сложи на сладоледите. Да, ако не познае човека, точката е за другия и той ми избира. Имам нищо не обяснихме, ще видите в процеса какво ще стане. Като цяло има много варианти на това нещо, просто така сме решили, че сега ще го направим, може да път по друг начин. Така, първото нещо седи от доста време пред вас реално, са купичките. И трябва да играем камък, ножица, хартия, човек. Значи, този път няма да избера камък, ножица. Да, защото вече ми издаде стратегията си. И сега ще избера нарочно ножица и... Дали това? Twin Telepathy трябва да осъзнаеш аз какво ще избера? Трудно ми е, човек. Айде, камък, ножица, хартия, раз, два, три. Добра, само какво да ви кажа. Аз не знам дали искам да съм първа, всъщност, защото те с купичка, аз какво ще си избера сега? Избирай си, аз не виждам. Да си избера така ли? Много съм фенси. Значи сега как да те подмамим някак си да... Значи, то е ясно коя няма да бъде, затова ще избирам от другите две. Или пък ще избера тази, дето не искам в принципа, но да кажем, че ще избера това. Да. Пиле. Много яка маска, между другото, много кефи. Може да я махнем. Много абсурдно изглеждам с нея, но... Разсъждавай сега. Така. Нямам си никаква идея, но... Залагам на тази най-обикновената. Защо? Ами не знам. Така ми каза съдбата. Еми, ти си я вземи. Аз си избрах купичката. Тя ще яде в купон. Аз ще не, в чаша. аз си избирам тази чаша. Фенси. Точно исках тази чаша, обаче не я избрах. Защото се знае, че няма да избереш черната купа, защото е много странна. В принцип, често казано, и купата ме харесваше, и чашата. Знаеш кой е в купата да си направиш? Ти избираш, аз загубих. Добре, кое ти харесва повече? Това ми харесва. Не, без тази е извън лигата. Извън лигата ми тогава купичка. Айде в купичката, че да има разнообразие, защото тези чаши са прекалено скучни. На мен няма кефа. Са бейзик чаши. Та цяло нямаш какво, нямам толкова фейс чаши и какво да сложа и за това. Знаете дали ще загубя пак? Този път ти си избираш. Давай маска. Така ли? Да, бе, да имаме се. Добре. Той иначе е много ясно, че ще бия всеки път на камък, ножица, хартия, ще е много... Аз не харесвам лесната победа. Едно на нула. Добре, чакай да помисля сега. Как да те измамя. Избрах си.
Ма нищо не говориш, аз те нищо не мога да разбера. Аз бързо решавам. Така. Чай, ти си вдигна кръка сега. По принцип, понеже аз те прецаках в предния рунд, като избрах нещо, което не искам, според мен ти си направила така. Аз не знам какво направих, честно казано, малко... Според мен не си избрала шоколада. Ягодата, може би си избрала, ама не съм много това, че имам ягодки за обици, не означава, че ще избера ягода. И всъщност ти си казала, че шоколада е прекалено лесна опция. Ягодата е много прецакваща, затова си избрала ванилята. Не. Знаех си, че ще мислиш винаги между ягодата и ванилята, защото шоколада е твърде скучен, затова си избрах точно него, защото знаех, че веднага ще го изключиш. Стига, не! Не, шоколада не е скучен, просто е прекалено очевиден избор, защото според мен е най-готиният. И ти се фана. Така, аз за мен си избирам ягодка, защото... Не знам защо. Защото да прави контраст с черната купичка. Да, ще бъде много яко също. А не, какво ще ми изведеш? А ти... И те и двете са... Не вземи ванилята от изключно. Ох, добре. Аз как ванилята. Няма такива. Да. Свичо Прасков. Човек. Тече всичко. Те после ще сложим още сладолет сега, понеже като изберем другите ръндове и ще се разтопи. Така, минаваме към трети рунд. Трети рунд имаме плодове, имаме пъпеш, круша и банан. И... Аз си винам, нали? Да, къде отида нещо? Ох, сега това ще бъде сложно. Как да го измисля, бе, човек? Сега едно на едно не ми харесва. Мисли. Философствай, че ми са много. Ох, не мога да философствам. Намислих си го. Обаче, според мен има голям шанс да го познаеш, но въпреки това ще се избера това. Давай. Сега. Опа. Какви хубави плодчета. Да, много са сладурски. Но, какво си избрала? Какво съм избрала е въпроса. Аз нямам идея тук какви са изборите и какви са им шансовете. 33% е шанса за победа. Да. Няма нещо да ме пробваш някакви... Какво да ме въртиш психологически? Не съм толкова... До година повече. Да, до година ще маме повече. Смятам, че си избрала банана, просто е така. Не. Просто е така. Точно банана не искам да ми се пада, избрах си пъпеша и ще сложа пъпеша. Ти си сложи банана, ще така или така ти хареса. Крушата не е лоша, ама на сладолет не ми се вредва много. А пък аз пък с пъпеша после какво ще сложа? Ще го измислим. Ще му дойде реда, който аз ти избера. Да е красив, ще кажа така. Значи ще има много интересни... Чай, че стълчете са по-хубави. Към да е естетическо. Много са... Как е възможно да се хлъзга този банан така? Се захлъзга банан, чувала ли си? Ох, като... Ужас. Така... Мисля, че изглежда... Човек сега изглежда супер. Моето произведение на изкуството... изглежда по-добре. Изглежда по-добре. Какво да направя, че моят сладолет става на вода? Четвърти кръг. В четвърти кръг имаме... Как се казва? Шарени захарни пръчици, такива бисквитки и M&M's. Това отново ще бъде трудно. Не знам. Давай. Не знам даже какво да се харесва. Искам да обясниш на хората по-хубаво. Не ми харесва от обясненията ти сега. Карам ти се като Има едно, което със сигурност не искам. Добре. Не знам дали ти ще познаеш кое е то. Чудя се дали да се изберем едно от другите две, които ми харесват повече. Не знам. Може да избереш от тях. Може това да не искаш.
Мисля си, че ще се двумиш, кое не ми харесва между тези двете. Как да го направим този номер? Добре, избирам си. Готово. Значи, наистина са колебая. Според мен шоколадовете ще ходят. Обаче ти си цветен човек. Може би си избрала едно от двете цветни. Обаче пък дали сега не си изключила шоколада, защото е прекалено скучен и си избрала точно него? Ще ли избраш шоколада? Шоколада ли избра? Питай му и за трите, дали съм ги избрала, ако искаш. Пречи се. Това. Залагаш ли? Не бе, просто те питам така като приятел. Това не ми е финалният отговор. Просто питам. Харесваш пречи се, нали? Харесваш пречи се, нали? Харесвам и трите. Тогава защо не искаш едното? Така. Просто си измислих. Защо не искаш M&M's, примерно? Защо да не искам M&M's? Те са хубави. Не искаш шоколадови пречици. Захарни пречици. Защо да не искам тях? Значи не искаш шоколад? Шоколадови бисквитки не искаш? Като такъв разтечен. M&M's си избрала. Да, избрах си. Пако, една точка да позная човек. Какво една точка? До сега ти му водиш. Сега щупя рекорда. Тия M&M's как да притакаха. Наистина това не ти харесва? Не съм особен фен на M&M's. Шо? Не знам, някак съм никога не шаман. Аз искам да си сложа. Хубави съм. Аз ще сложа захарните пръчици. А ти ще сложиш шоколадите. Милостива си днеска. Виж, така или да че сме тук да се забавляваме? Спринкълс малко така. И така. 4 пръчки. Те са Стига ви! Но предвижда се едно някой дете го е правило това хора. Няма да казвам нищо. И последен кръг. И хора, вече сме в последния кръг, в който ще си избираме сиропи. Имаме карамел, сладко от кайси и шоколад. Zero sugar, zero, че това има вкъщи, така че това е. Готови ли сте да видите моята масивна загуба? Сега 100% няма да го познаеш, каквото да съм си избрала. Да, аз не съм познала нищо като цяло. Аз ще избера най-вероятно това, което искам. Ето това. Страх ме, човек! Мога ли да си мегна това нищо? Страх ме. На тебе е едно сладко много ще ходи там, мислиш ли? То само ти му трябва на моето... Ягода с бананче е готино с шоколад. Да. Така. Не знам защо имам чувството, че ти би искал да сложиш карамел. Да. Оцелих ли? А това ли казваш? Да. Ти пък откъде позна, че аз си мислех, че като сега ти кажа, че това, което искам да си избера, ще си го избера и ти няма да... Не знам защо, но нещо ми биеше, че просто този карамел... И мен не прилича този карамел. Какво искаш да се сложа сега? Вече аз мога да ви кажа какво иска да ми сложи. Виж колко малко сладко, май да измием. Защо не те ли харесва сладичкото? Няма иска карамел. Няма. Аз дали искам карамел, обаче. Аз имам шоколад. Как карамел ще сложиш? Няма да слагам карамел, ще сложа шоколад. Аз сладко ли да слагам? Да. Добре. Това си цяла наградата ще сложиш и ще видиш, че... Моята мила кашичка тук. Дризал. Дризълнах. Стига толкова, ще покажа целия. Сладоледите. Ето го моя прекрасен сладолед и купичката. Не знам къде изглежда. Между другото, твоето не изглежда чак толкова след. Изглежда много креативно, бих казала. И двете не са от най-красивите неща, но мисля, че са много вкусни.
Нека не забравим, че наградата естествено е за победителя. Как се отваря това? Не. Така се отваря българско. Тико малко е! Закарай ви! Сега тук шоколада с летивото. Сега не е да се фърлиш на твоето отгоре, брат. Готова ли се? Всъщност, искаш ли те да сложиш ли аз да сложа? Господи. Слагай. Мъничко ще сложа. Не знам колко е тече, но добре. Тече Така, дризала. Дриза. Леле! Дризала. Ужас. Да го ям това. Ето. То не се вижда червеното, бе. Време е за теста. Айде, давай. Тънк. Къде да си грабна? Страх Искам със сочето сега да видите и виж навсякъде съм гледах да ти сложа. Така. Там няма много сос. Как да няма, бе, човек? Има, добре. Айде. Ужас. Той вам се усеща. Няма значение. Усещаш ли го? Много е лютиво и много странно. Човек, аз мразя мелбел, ама това по принцип това е много уникално. Самия вкус на пиле не се усеща толкова много от всичкото сладко, но все едно си изял нещо, не знам, сладолече с aftertaste на лютивичко. Ти искаш ли от моето? Я да видим твоето със сладичко, как се е получило. Аз малко ягодно сладолече ще взема. Много е. Не обичам ягодно сладолече много. Много се радвам, че не ми избра ягодата. Аз трябваше да избера за червеното специално, ти не разбираш. Нямаше да се вижда булдака, ако бях сложила шоколад. Да. Монито ще си доизяде всичкия булдака. Ще се видим в следващото видео. Надявам се това малко по-различно видео да ви е харесало и... Бай! Бай-бай!